Добър вечер, дами и господа! Казвам се Симеон Драйков и за мен е чест да представя пред вас посланието на Стивън Ковин за 7-те навика на високоефективните хора. Вярвам, всеки, който се стреми да бъде високоефективен, се стреми да съвършенства своите качества и себе си. Ако това е така, то това послание е точно за вас. Преди да преминам към същността на навиците, които трябва да усвоим, за да бъдем високоефективни, искам да си отговоря на следния въпрос. Кое всъщност стои в основата на нашия начин на живот, нашето щастие като хора и успехи като личност? Това са нашите ценности, разбирания и убеждения. Те влияят по начина, по който виждаме света, а това влияе върху нашето поведение. Нашето поведение е изградено от два важни фактора – нашата личност и нашия характер. Личността не се ражда. Тя се изгражда и формира в социална среда. По този повод, Стивън Ковин разглежда ролята на личността и ролята на характера. Нека да видим ролята на личността. Зъмчетни техники и модели на правилно поведение, придобити комуникативни умения, не могат да ни гарантират баланс и хармонията, отразяща удовлетвореността на нашия личен успех. И нашия личен успех зависи от нашия характер. Нашият характер отразява нашите нравствени качества, като ни дърпа доверие да използваме придобитите знания и умения само ако влагаме любов в това, което правим. И запомнете, само истинската и дълбока доброта дърпа живот в техниките на общуване. Основата на това стои гледната ни точка. Вероятно, някой от вас в следващите картинки ще видят различни образи. Да видим картинка номер 1. Какво виждате тук? Чаша със столче или две лица взаимно гледащи се. Да погледнем следващото. Какво виждате тук? Млада и красива дама или стара и брошена старица. Тук могат да си видят и два образа или само един. Следователно, начинът, по който гледаме на един проблем, е проблем. И за да бъдем високоефективни и да усвоим 7-те навика на висока ефективност, първо трябва да сме наясно с парадигмите си, т.е. с начинът на мислене. Да видим парадигмите, центрирани върху общо човешките принципи. Това са справедливост, цялостност, честност, чувство за дълги служение или нашия личен принос, за защита на човешкото достоинство и принципи на личен потенциал. Взете заедно, те формират принципа на растежа. Навиците на Стивън Ковин са навици за висока ефективност. И според някои, това са точните карти, чрез които човек се ориентира да успее и да решава проблеми. Навик номер 1 гласи бъди проактивен. Парадигмата може да звучи неефективна и ефективна. При неефективен начин на мислене си казваме, аз съм продукт от обстоятелствата, трябва да го направя, не мога, само ако. А ефективният начин на мислене трябва да звучи. Аз съм продукт на своите избори, мога да избирам, аз ще. Искам. Това означава, че нашия кръг на загриженост трябва да е много по-голям от кръгът ни на влияние върху хората и очакване за оценка. А това е свързано с навик 2. В началото имайте предвид края. Тоест, поставете за основа на своето мислене образна картина за края на живота си като отправна система или критерий. Следователно, да започнем с идеята за края означава да започнем с ясно разбиране за нашето предназначение. Това означава, че ние трябва да разберем нашата визия и мисия сега. А това е свързано с 4-те основни принципа – семейство, работа и свързан с тях пари и удоволствие. Навик номер 3 гласи първите неща първи. Тоест, да може да определяме нашите задачи като важни и неважни, спешни и неспешни, изисква от нас правилна оценка за това, което искаме да постигнем. Навик 4 е принципът печеля печелищ. Това означава да може да изслушваме мнението на другите относно даден проблем и да го приспособяваме към нашите нужди или нуждите на други. Навик 4 е свързан с емпатията. Тоест да разберем, че не само ние сме единствените, които имаме нужда, но и хората около нас. Навик номер 6 е свързан с навик номер 5, т.е. да един действаме. В
това е да разберем, че сме част от кръгът на подучковото общество и най-важно нашия личен принос. И за да можете да освоите тези 6 навика, трябва да сте подготвени за навик номер 7, а това е да наточно мисикирате си. Ще ви го казвам последния начин. Има един дърбар в една гора и всеки дърбар. Човек минал при него, видял го, съветвал да спре да се отпочине и да си наточи секирата. Но дърварът отговорил, че няма време и продължил да се чете. След време секирата не само че се затъпила, но и се счупила. Това означава, че трябва да наточваме секирата си ежедневно. Това е най-важната инвестиция в живота, инвестиция в нас самите. Това е сечиво, което напълно ни принадлежи. И за да наточваме секирата си редовно, означава на време да обръщаме внимание на нашите 4 измерения. Това са физическо, духовно, умствено и социално. И запомнете, само когато обръщаме и развиваме нашето духовно или с други думи доброто в нас, само тогава ще получим удовлетвореност. Благодаря ви за внимание.